И сега при мен в студиото вече е Владимир Павлов. Добър вечер, господин Павлов. Добре дошли. Рано се мръква. Искам най-напред във ваше лице да честите днешния голям празник на град Бургас. Все пак вие сте областен ръководител, областен така председател на политическа партия Възраждане за Югоизточна България. И да пожелая на вас, на вашата политическа формация и на всички граждани на град Бургас повече оптимизъм и вяра в доброто, което все пак трябва да дойде. Благодаря ви. Благодаря ви. Добър вечер. Честит празник и на вас, господин Колев. Благодаря. 2 милиона сме в България, така че... Сила сте и да поздравим моите съграждани от Бургас. Ами, ако направим една партия, Николай, например, се явим на избори и всички гласуват за определена формация, като нищо, тя може да има и мнозинство. Все пак 2 милиона не са малко. Господин Павлов, аз искам да започнем с нещо, защото с вас винаги сме водили сериозни разговори, свързани с икономическото и политическото развитие на страната. Тези дни разбрахме, че София е с най-висок рейтинг от столиците на Балканите. Висок е и рейтинга вече на България. Първо искам от вас като специалист да ми кажете как се измерва този рейтинг и какво всъщност означава, за да информираме зрителите. Да, последната седмица премиера напоително на всяка пресконференция или на всяко предаване, където имаше възможност, не забравяше да спомене, че кредитният рейтинг на страната от последните 2 дни и на София е повишен. Но тук искам да внеса малко яснота, за да разберат вашите зрители, обикновените хора, какво фактически представлява това нещо и дали имаме въобще повод за гордост. Както виждат от графиката, не знам дали нека на телевизионите... Нека да я покажем, колеги, на зрителите графиката, когато, за да я видят господин Бойко Борисов на цял екран, да, поема управлението през 2009 година, да, той поема държавата с кредитен рейтинг 3 пъти BBB. Аз съм оградил с червено. На 1 декември 2009 година рейтинга на държавата е 3 пъти B. Да. Междувременно в тези 10 години рейтинга на страната пада с няколко степени, с 4 степени близо по неговото, при неговото управление. Не стига, и сега, да, на 29 ноември 2019 година пак сме оценени с кредитен рейтинг 3 пъти B, какъвто е бил при поемането на управлението на господин Бойко Борисов през 2009 година. За първи път го чувам да бъде изнесено. Да. Той се хвали, че в момента държавата не стига такъв рейтинг, какъвто е имало преди 10 години, когато той е поел държавата. И сега, за да ви обясна, да, какво представлява този кредитен рейтинг 3 пъти Б, който в превод на икономисти, които са запознати с икономическата ситуация в страната, в превод 3 пъти Б, значи бягайте бързо от България всички инвеститори. Какво значи 3 пъти Б? Това е най-ниската степен на инвестиционен климат в държава. Кредитен рейтинг, оттам идва и наименованието. Възможността на държавата да обслужва своите кредити. 3 пъти Б е най-ниският инвестиционен кредит, инвестиционен рейтинг, да, който нали може да се даде на потенциална икономическа държава. Горе в десния ъгъл се вижда 3 пъти Б, къде е в скалата. Най-ниската степен е Д. Това значи, всеки един лев вложен в тази държава ще бъде откраднат. Най-високия степен е 3 пъти А, който значи, че има голяма вероятност, ако изтеглите кредити или в тази икономика вложите пари, тези пари евентуално да бъдат върнати и вие да имате някаква печалба. Това е най-елементарно обяснено за драйте зрители, за да знаят какво значи кредитен рейтинг 3 пъти Б. И защо се хвалим тогава? Ами аз се чудя, наистина, защо се хвалим, като ние тепърва влизаме в кръга на държавите, които имат някакъв потенциален инвестиционен рейтинг. Сега тук би трябвало да ви задам въпроса, какъв е средният кредитен рейтинг на държавите в Европа и по-специално на държавите, които са близко до нас? Ще помоля колегите само да покажат третата графика, да, ако е възможно на екрана, за да видите къде стоим ние в сред останалите европейски държави. Значи това е обяснението. Виждате, скалите са... Преди нас има 8 скали. 3 пъти А, А плюс, А, А минус и така нататък. И ние сме най-низкото ББ. Добра способност за навременно посрещане на финансови задължения, умерен кредитен риск. В превод, да, за всеки инвеститор, това значи 50-50. 50 на 50. Или ще ви изгорят парите, или няма да ви изгорят парите. Това е най-низката степен за инвестиция.
моля само на следващата графика, за да покажем къде сме ние, защото по думите на министър-председателят, ние сме с най-висок инвестиционен рейтинг на Балканите. Ето виждате, в цялата еврозона, която е оцветена с червено, те са с близо 7 степени над нас за инвестиции. АА+. България е, даже я няма на графиката за инвеститорите. Ние сме под BBB+. Даже сме под графиката, където са останалите всички държави от еврозоната и средното ниво за Европейския съюз. Виждате, че нас даже ни няма и на графиката като инвестиционна държава. Откъде са тези данни? Тази данни, ето, виждате, да, собствени изчисления на Европейската комисия. Които са публикувани официално и на страницата на Министерство на финансите. Всички тези графики са свалени от страницата на Министерство на финансите. До висока е кредитната оценка на българската столица. Не говорим само за България. Така, това какво ще рече, значи, обаче? Индивидуално се дават и кредитни рейтинги на столиците на държавите в Европейския съюз. Това значи, че столицата като самостоятелна единица може да обслужва своите кредити и да обслужва своите задължения. Но разберете, това е кредитен рейтинг. Това е способността на държавата или определено населено място, в случая столицата, София, да обслужва кредитите, които взима. Много малко обаче от нас, зрителите и хората, които не сме навътре в темата, се спираме на думата кредитен. Да, но не го смисля. Ние казвам, повишава се кредитния рейтинг. И то минава така в... А тук става въпрос за пари, които трябва да се връщат. Фактически, хората или тези, които ни управляват като васална държава, са ни оценили, че ние наистина в бъдеще има голяма вероятност на всичките заеми, които са ни отпуснали, ние да ги върнем и да ги възстановим на кредитодателите. Добре, ако продължаваме в тази посока с подобни цифри през следващите години, докъде можем да стигнем? Господин Колев, аз съм малко песимистичен в тази гледна точка, защото от една от най-големите икономически кризи, световни кризи, която беше през 1929 година, до сега ние последните 10 години, в което имаше огромен късмет Бойко Борисов да управлява, аз мога да реча златното десетилетие. Защото през това десетилетие нямаше кризи, нямаше огромни фалити, каквито имаше през 2007-2008 година. Доколкото разбирам, се задава. Задават се огромна финансова и икономическа криза. Даже страни като Италия, които са свръхзадлъжнели, страни като Гърция, която взе над 380 милиарда помощи, те се закрепиха. Така че тези 10 години наистина бяха цветущи за икономиките. Всички борсови индекси се увеличиха многократно и то много над нивата от преди кризите 2007-2008 година. И там, на където сме се запътили, не ни чака нищо добро. От тук нататък ние трябва да стабилизираме максимално икономиката си и всички кредити от тук нататък, които е предвидено правителството да взима, да се взима с мисъл и парите да се управляват с мисъл и целесообразно. Така, това е, напомните ли какво каза на правителственото заседание в сряда Бойко Борисов, че този кредитен рейтинг той го подарява на критиците на ГЕРБ, да могат и те да достигнат подобни... Да. Изключително съм радостен, че ми давахте възможност тази вечер на зрителите да обясним какво представлява този кредитен рейтинг и къде сме ние сред другите държави. Видяхте, че даже ни няма и на графиката на инвеститорските страни, смисъл страните, които се инвестират. Но тук искам да направим една от най-сериозните новини, които никоя медия до този момент не обяви. Това е от официалната страница на Българска народна банка. На 30 август в 5 часа за първи път, откакто България е освободена от 1878 година, нетните чуждестранни активи в рамките на 60 милиарда превишиха нетните вътрешни активи. В превод, за първи път от 1878 година собствеността на чужденци в вид на чужди активи са повече, отколкото българите притежават. Разбирате ли за какво става въпрос? Това е страшно. Страшно е. За първи път чужденците притежават повече активи от България, колко самите българи. Ето това е новината, която искам да поздравите господин Бойко Борисов. Еми, вие го поздравихте вече. За съжаление, българите вече притежават много по-малко от държавата си, отколкото чуждите фирми. Има ли друга такава държава? Трудно ми е да коментирам. Не съм наблюдавал статистики, но е страшно за страната. Няма такава държава. Те отказаха пък и регистрацията на Слави Трифонов на Няма такава държава.
Ако вървим в тази посока, докъде стигаме? Непрекъснато увеличаване на активите на чужденците. Ми стигаме до там, че ще бъдем напълно зависими, ако даже политическата система се промени, нали, се промени отношението на управляващите, т.е. не позволяват вмешателство в управлението на България, ще стигне до там, че ние ще зависиме от частните собственици, които ще държат почти цялата икономика в държавата. И ще бъдем един обслужващ народ. Това е. Чакайте сега, задава се и друг проблем, който днес разбрах, че е стопиран — продажбата на земя за чужденци. Това няма никакво значение, защото има вратички в закона, който позволяваше на юридически лица, чужди, да, собственици. Мораториумът е удължен с още една година, да. Така че чужденците си регистрираха фирми или офшорни фирми и си изкупуваха земя, както си пожелават, и предприятия и така нататък. А това изкупуване, ако продължи, вие живеете в Югоизточна България, един много особен район, където ето животните ги избиха странджа сакар миналата година, тази година прасетата. Тази територия не се ли освобождава с някаква цел? Тя вече е свободна. Почти половин странджа, много рядко в населените места може да видиш повече от 10-15 човек. Страшно. А изкупува ли се там земя от чужденци? Това е... исках да ви кажа, нали, за да бъда малко по-актуален, да ви кажа, че се изкупува, но единични сделки са, да, в интерес. Истината не е... Все още не е застрашена, да, териториалната ни цялост и създаването на анклави в определени региони. Аз съм един от хората, които протестираха, организираха митинги за затваряне на пътищата и подходите към турската граница. Миналата година, през март месец, опасявахме се, че ще има масово изкупуване на земи, но истината, която трябва да признае, че са единични сделките. Според вас, дали ще продължи този мораториум и трябва ли да остане за постоянно? Тъй като Европейския съюз ни притиска заради членството ни. Ами, аз малко разко ще ви кажа, Европейския съюз да си гледа работата в това отношение. Българската земя е за българите и по принцип не само моята позиция, позицията на политическа партия Възраждане е, че не трябва да се позволява по никакъв повод и начин чужденци да притежават земя в България. Категорично. Да, ама виждате, че полека-полека нещата тръгват в друга посока, обратно на... За съжаление, това, ще разпродадат каквото е останало от България, ще го разпродадат в същите години. Вие показахте справката на БНБ. Тя е, вече тя е показателна. От 30 август ние вече притежаваме по-малко от България, отколкото чужденците. И тогава за какво се борим? За една имагинарна свобода, може би го казал, но с тази графика, която в момента сте пуснали на екрана, малко ще свалим пак сега, тоновете на страни. Това е болната тема, която коментираме от няколко дни в нашето Точно така, предаване. Това е една от най-болните теми за предходния ви гост. Доста, да, господин Новаков, Новаков, да, го слушах в предверието. За съжаление, това са едни от най-притеснителните новини за пенсионерите, които ги очакват, особено тези, които са родени след 1959 година, които допълнително са се осигурявали в универсални пенсионни фондове. Сега разчетете тази таблица. Сега да на тази таблица зрителите е показано доходността на фондовете за допълнително пенсионно осигуряване за 2018 година. Както се вижда, всичките 9 универсални пенсионни фондове генерират загуби, и то в много сериозни проценти. Има загуби до 6,39% в някои случаи. Това е парите, които те управляват, и би трябвало всяка година те да увеличават, т.е. да генерират печалби, за да могат да осигурят добри вторични пенсии за осигуряващите се на родените след 1959 година. Виждате, че парите, които са в тези фондове, малко по малко изчезват. И те се губят чрез, може би... Това на разбираем език, какво означава за парите тези хора? Парите драстично намаляват всяка година, които са отделени за втора пенсия с тези проценти във фондове. Къде отиват според вас? Аз съм сигурен, че ако се направи един по-сериозен анализ и се разгледат по-задълбочено, управляващите тези фондове ще излезат с версиите, че се губят пари при управляването на финансовите активи. И това не зависи от тях, но... Ние за това плащаме огромни заплати. Даже в един от сайтовете бяха излезли на един от водещите пенсионни фондове, че управляващия фонда взима над 200 000 лева заплата. Тоест, те взимат много добри
възнаграждения, за да управляват тези пари и да носят доходност на хората. Виждате, че губят парите, а по-миналата седмица и с признанието на един от висшите администратори в държавата, че се съмнява в някои от фондовете, че парите въобще липсват, е доста притеснително. Да, и един от така въпросите, които бяха задавани и които бяха дискутирани даже в българския парламент, е преизчисляването на тези пенсии. Но вижте какво е написала на нашата страница във Фейсбук, защото това предаване се излъчва на живо и там. Ако се стигне до преизчисляване на база 2016, нищо няма да се получи. Възможно е някои пенсии да се намалят. Защо с толкова години назад, а не с по-близка година до тази? Неделка Димитрова задава подобен въпрос. Не само, че ще се загубят пари, но не знам госпожата дали си спомня, че социалният министър, който вече не е социален министър, беше уволнен много бързо. Да. Опитах се да се пуснат няколко версии, че е уволнен заради някакви други неразбирателства, но дебата за вторите пенсии, преизчисляването, избъркването на изчисляването на пенсиите за основна пенсия от универсалните пенсионни фондове, да. Това, което излезе като версия, че ще вземат даже по-малко пари от сбора на двете пенсии. Този гав го замазаха и точно след една седмица уволниха социалния министър. Там е разковничето. Системата, която е за изчисляването на пенсиите в момента, е тотално сгрешена и се оказва, че от две места хората ще взимат в част от случаите, ще взимат по-малко, отколкото от основните си пенсии. Както излязоха заглавия, две е по-малко от едно. Да, да. И другото, което пита госпожата, защо не се вземе? Защото това управление, това правителство не иска да дава повече пари на хората, които са се пенсионирали. Това е истината. Тя търси начин, формула в момента, как уж да направи увеличение, но да няма реално увеличение на пенсиите. Това е истината. Добре, сега ще излъчим реклами. Ще ви помоля да останете и след тях, за да отговорим и на зрители и да продължим този разговор, защото е доста интересен. Аз ви благодаря за това, че вече ни стана пределно ясно за какво става въпрос, когато ни говорят за кредитен рейтинг и за инвестиции. Благодаря ви.